Супер нискокалорична торта с продукти, които винаги имам вкъщи. Напълно импровизирах с тази торта. За първи път я правя, но се получи толкова сполучливо. Със сигурност ще я направя скоро отново. Вкъщи винаги имам банан, любимите ми горски плодове, малини, ягода, боровинки. Зимата имаме и киви. Вкъщи винаги имам шоколад, сурови ядки като орехи, кашу. Всички тези продукти сложих в купа. Крема за тортата ще направя от бадемово мляко, кисело мляко и всичко това ще желирам. Сложих 4 желатина. Ако искате да ви е по-твърда тортата, може и 5. Оставих в хладилника за едно денонощие и на сутринта нямахме търпение да я опитаме. На всички много ни хареса, особено на най-малката. Свърши всичко за един ден. Разделих на 6 парчета. Едно парче е само 170 калории, а още такива вкусни здравословни десерти има в моите карти с рецепти. Вижте ги в линка в профила ми.